И здравейте на всички, аз съм DarkBG Pro и днес ще поиграем Hearthstone, втори епизод на тази игра. И да започваме с втория епизод. Цъкаме play и да започваме с онлайн игрите. Хора, върнах се от Елена, но само за 7 дена, така че да. И ще снимам 6 клипа, смисъл този го качвам и още 6 клипа ще кача, но утре от други дни така. И добре хора, и както винаги ще си играем с този плей. Съжалявам за първи епизод на Hearthstone, че така се забърза, че така е бърз и говорът ми е бавен, картината е бърза. Просто едно приложение Filmora, с което исках да си обработя клиповете, да си сложа интрото, но то ми го забърза, нали, това Filmora ми забърза клипчето и стана нещо такова и просто ти беше вече петия път, който правя епизод първи на Hearthstone и затова не ми се правеше друг и този качих, съжалявам, но този сега няма да е така, защото както виждате снимам с Fraps и да, няма да има интро както на предишния клип, просто само на предишния клип ще има. Така, знаете, щом бъгва така, значи и сега ще избере. И така, хайде де, отбъгвай се, така. И този опонент, който ни се падна е... versus Валира. Watch your... супер карта. Две атака, бе. Добре са картите. Тези две атак мога да ги прехвърля на защитата. Ще стане добър ход. Така, ще сложим това. Спиш, нали? Естествено, че спиш, нали? Да, спиш. И така, да видим той каква карта ще призове. Да махнем... той пък... Я падай! Така, това ми дава 3 деймидж. Също ще го атакувам. Ще го атакувам с този. Хайде, така. Ще го атакувам и с този. И 5 деймидж сме му свалили, така че това е доста добре. И да... Тази карта... Тази карта не съм я виждал. Това е защита. Добре, убиваме защитата. Сваляме 3 демидж на този. И си правим защита. Две защита, като ни атакува се едно, че не е взел нищо. Той е на 22, аз съм на 30, имам 2 защита. Така че да видим каква карта ще призове. Хора, 4 атака. Трябва веднага да го убия. Сваля 2 демидж, мисля. Да, не това. Много обърквам се. Да, както... едно демидж е нищо. И аз съм на ход. Защитата естествено слагаме, защото само не е без това. Сложихме защитата и да. Точно ако ме атакува, умира. И точно като ме атакува, умира, така че да. Има една карта, я вижте с 4 атака. Кой това? Арбе, колко карти ще призоваваш? Ако ще умираш,
започвам да атакувам правилно. Стига ли? Защо ми се падат хубави? Правим пак защита. Ма всъщност е добре, защото това е пак защита, все пак. Той иска да ме атакува умира, и той иска да ме атакува умира. И да, даже тази спи, така че... Айде, много ли се отворена? Айде, атакувай. Оле, то ще се свали хора 3 дейми. Оле, майка! Оле, хора! Този е много тъп. Свали си 3 деймидж, благодаря ти. Свалям, че още 3 деймидж. Оле, майко. Така, не. Да, айде. Така, и да, всички сме готови. 16 кръв на 26. Водя го с 10 кръв, така че това е доста добре. Надявам се да не му се падна... Оле, не ми каза... Мерси. We must cleanse the Sunwell. Продължавай в същия дух. Оле. Аз му атакувам този. На 7 кръв стана хора. Ето. Don't mess with Tusker. Това си приятелче, естествено. Казвам 2 кръв и сме готови. Добре, този като ни атакува 2, 5, 7, 8, 9. 9 кръв ще ни вземе, ако атакува с всички герои, така... Оле, той ще ме убива. Хора, той ще ме убие. Холи мой... Край. Аз съм мъртъв. Мъртъв съм, моля да не ми казва. Айде де. Не. Сега. Моля такова нещо сега. Той ме прецака от всякъде. Да призова този или защита? Айде. Не трябваше също. Не знам. Така смет го ударих. Така. Той си мисля, че е мъртва. Той ме атакуват. Може да мар. Стига. Ау. Не. Май хора съм мъртъв. Yes, me and Mr. Bite. Двама да спят. Двама някакво друго. Ще дам 2 атака на нещо. Тази. Ще дам 2 атака. Добре. Прекрасно. Прекрасно стана на 3. Добре. Хора, мисля да направя в този епизод още една игричка. Ау. Така. Да видим какво ще направи сега. Какво стана? Хора, какво стана? Оле, боже, хора! Знаете ли, и аз съм го правил това. С собствената си атака се удари сама. Оле, майко! И аз победих. И така, добре, първата игра победих. Ще направя още една. Само да ми се зареди. Така. Ще направим още една.
Между другото, долу в коментарите ми напишете с кой герой да съм, кой герой има по-силни атаки, защото не съм ги пробвал, само с Ейтор съм. Пишете ми долу в коментарите този каква му е атаката и на тази каква е атаката и кой от тези тримата е най-силен или четиримата с този. И да, започваме и втората игра. Така. Хайде де. Бре хора, утре ще има клип на една друга игра нова, която е с някакви зомбита. Спазвам си обещанията, че ще снимам на страшни игри. Спазвам си обещанията и утре ще заснема едно клип, ще ви кача утре. И така, добре са картите, не са зле. Да, добре са. Ама надявам се тази да мога да сложа за сега някоя карта. Той ли е първи? За жалост е той първи. Призова нещо. Да, той гущер ли как е. Добре. Така. Още едно. Изваваме това и с това атакуваме този. Бум! И 3 демидж вече му е свален. Той какъв е Какво? Не мога да му прочита името. Оле, майко. Каква е тази карта? 5 демидж! Той в първия ход ма разби. Правя си 2 защита и 2. Да, аз съм все едно, че 2 защита са 2 кръв. Това означава 25 кръв на 24. И това... какви карти призовава. И добре, свалим. Така, сега трябва да призова някоя. Тази. Да. Даже супер мога да атакувам. Хора, може и да ни победя тази игра, защото почва да призовава, пък на мен много не мисля да атакуваш този. Сега да остана без нито една. Какъв е толкова мощния? Трябва да победя. Дано да имам ход за този. Дано да имаме ход за този. Просто. Да, супер, веднага го призвам. Няма кой да се Така и той спи, да. Веднага го призовавам, защото този... смисъл... Този го атакува и сваля малък. One shot, one kill. Колко... защо ми се бъгна? Заболява. При всичките съм слаби, ама като почва да сваля и става бъркотия. И плюс ги... Той са май ще ма победи жесток. Така... този мисля, защото призовава и драконче. И двамата спят. Какво е това? Не. Какво е това? I cannot do that. That's not a valid target. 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 No. That's not a valid target.
Бързо. Бе, добре. О, това не го знам за какво е. Никой не мога да атакува. Направо не знам за какво е това. Is someone injured? Нещо. Оле, майко. Не, той ще ме разбива. Една игра печеля, друга игра губя, то е много готино. Да, айде всички. Давай всички. Да. Много честно. Всъщност той си честно, те ама. От това даже... The gates are open. Между другото. Нали? Да. Почвам да A атакувам. minion with taunt is in the way. Да бе, този грузник тук да го атакувам. Айде. Да мини. Оп. Job's done. Добре, този да, с 4 демидж дано да атакува този, за да умре. Да. И ще направя така с всички да атакува, с всички слаби да ми го атакува и да умре. Точно да, този умира. И този умираш. О, молята! Оле, майко, хората! Умира. О, холи мойли. Ау. А, не, всъщност не е това. И да, хора, губя. Загубя. На 2 кръв останах. Имам маничък. Хоп. Хоп. На 19. Имам някаква защита. Стига де. Това май ще свърши работа. Голяма работа. Бих казал. Холи моли, аз умирам. И да, хора, умирам. Прислава тук. Вау! Такива хубави карти. 2 атака, ма на кой? Не, по-добре така да направя. Да, и естествено губя. И така, хора, надявам се епизода да ви е харесал. Все още сега няма да го казвам. What you want? Аз ще умра, защото всички почват да ме атакуват. Естествено. Моли, да. Така. И той ме убива. Довиждане за мен. В хора загубих, за жалост. И добре, хора, надявам се епизода да ви е харесал, втори епизод на Hearthstone. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен, споделете клипчето с приятели и коментирайте клипчето. Това беше от мен и бай-бай, до следващия път!